Да, човек. Знам, че можеш. Ако кажеш нещо, ще снимам без тебе. Че ти без да си имаш без мене. Да, ма ти ме слушаш. Простак. Добре, ай. За сега ще се мълча. За всяко ще правиш. Не сега тук цъкам Майнкрафт. Добре. Ко ще искаш ли що бе, а? Колко FPS равнам сам. Ужас, човек, бати лага. Бандима ще почвай да си снимаш. Да, не то слушам. Това няма се чуеш. Няма се чувам, аз няма говоря. Добре. Ти не ме интересуваш. Ти не ме интересуваш. Започвай. Изпия на вода. Пих, давай. Здрасти хора, аз съм Коста. Дарсиан. И днес ще снимаме поредния. Добре, ти каза, добре, добре. Започвам, да снимаме, клипче, Просто ми стана смешно. Добре, вече няма да се смея, ще няма да говоря, да. Представям само да ти саботирам клипчетата, айде, почвай. Не ми пука от тебе, давай. Искам да вера, ако ще направиш. Тихо! Добре. Моля, цапушни, скоро. Здрасти хора, аз съм Дарсиан. Днес ще снимаме видео на... Да. Ние. Как ще снимаме, бе? Кои ни, бе? Не си свикнал. Але така съм свикнал, чакай. Ни. Пицибата. Само дет сама аз и кучето ми. И двамата, аз Котката. си Дарсиан. Котката ми. Аз и Дарсиан. Котката ми Дарсиан. Да, бе, си кръсти играча на мръсния ти плъх. Мречук съм. Ай, тих съм вече. Тих съм като... красавица. Да, тих съм като... Красавица. Каква е? Напал ще пукна. И така здравейте, хора. Аз съм нещастник. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затворя. Где така е, човек? Моля се, сега приятели сме отдавна Дим затваря тюлона. Дим Добре, затваря. чего? Ако не искаш ще затворя. Тих сам като... Като току-що предната предня. Давай. Успех. Бащи! Ой, не знам се чуя как да цикаш копчето да почваш. Човек, не цикай копчето по-слабо, за да не се чува кога заснема, защото аз винаги разбирам, разбираш ли? И не само това, то знаеш как се чува? Почва клипа. Дъж! Здравейте! Почва клипа. Дъж! Да, дъж! Не го сега! Хвай. Мъкни! Хубаво, се глушавам с микрофона, не спирам вече. Сега по време ще го глушиш. Няма нищо да правя. Мълчи. Не се заглушил. Здравейте хора, аз съм Дарсиан. Днес ще снимам видео сам на Huge Gaming, четвърти епизод. Снимам сам, защото... Чекай. Само, знаеш го. И така започвам.
Не знам да Той го каза, човек. Ще само започвам да снимам сам. Ай, почвай. Извинявай ми, 20 минути се приготвя за клип. Аре, давай. Какво правиш? Ти изглеждаш така. Сега виж се надъхах, давай. Хубчачо съм. Ще сложи един скил, че бара ми е напълно празен. Ничем куда слагам много. Служи... Ауто так. Ма ти сега снимаш ли? А не почнах ти служи так. Ами трябва да се представиш, това знаеш ли го? Да. Ами давай. Очаквам те. Давай, аз бей Гилово. Здравейте, Дарсен е тук. С епизода на Huge Gaming. Това е тук. И това не става. Тъпак! И що да не стане, че и по-яко е с фейлови сега, всичко трябва да е идеално, ай давай. Просто се различи и бъди себе си, давай. Бъди нещастник, давай. Бъди глупак, давай. Оп. Ай, почвам се. И сега размазах. Здрасти хора, аз съм Дарсен. Днеска снимаме видеото, 4-ти епизод от развиването ни. Напълно. Този път ще снимам сам. И за първи път снимам аз, а не Страйкър, защото него го няма в момента. Но ще се върне други епизод. И така, Да. ще почна развиването от Оргримър, където последно бях. Намерих тук един квест, който не съм взимал, но вземам. Ако ми го да... И не ми го дава. Така. Да ходим в Ашара. Ето го мастарчето. Отивам първо Валормок. Ашара. И защо не мога да правя квести сега? Защото си low level. Това хора беше Страйкър. Преди че защо не стана? Нали от 10 до 20? Ти издаш някакви звуци. Нали правиш клип сам, бе, кума гледаш сега? Ако те гледам, издаш някакви звуци и се чува. Хуай, ще съм тих. Да, както да нали. Не, естествено. Като пантера съм. Ай, мъква и почвай да снимаш, давай. Че да намеря зона, която мога да развивам. Ice ground. Видим тук.
Виж, какво тя в Нортрен Баренс. О, дойдох. Бе, сега тихо, защото почва. Добре. Ма ти сега 20 минути. Няма зона, където мога да развивам, то трябва да има квест, то тук нямаш. Колай ще се мълча, че вече нещо издразних. Знам, че си нервна, обаче... Ай, да кажеш, да кажеш, ще снимам като затворя. Добре, че ко ти прича сега? Нищо. Именно нищо. Ти вече ме обвинявам всичко така. Съсмей. Катя ще замръсна. Ти пръдна. Добре, сега вече искам снимки. Давай. Чак. Искам. Сексапил, любо, давай. Искам сексапил. Дай почвам. Искам сексапил. Ти не ми каза, че почваш. Не, казах добре, почвам. Ми говориш тихо. Ай, давай, как че искам да си секси. Почвай. Забравяй да Здравейте, хора. Аз съм Дарси. И днес сме с поредния епизод на Huge Gaming, четвърта част, развиване. Обаче днес съм сам, защото Страйкър го няма. Защото не виж. Не съм сам. Защото не лижеш. За какво друго да си сам? Бреде, ще мокнеш ли най-накрая? Ай, мълча вече. Сигурен ли си? Много. Са не види. Сега, ти не снимаш и не ме предупреди. Не ми цъткай. Внимай, момченце. Добре, давай, виж. Стига там, давай. Бре, тихо. Почвам. Ай, мъквам. И така става. Искаш да снимаме двамата? Аз не искам! Еми тогава защо се обаждаш? Ай, вече не си. Ставам на халя, не бе. Напомням ти репликите. Спокойно, нищо няма правя. Ай, вече съм до гроб. Останата чисто и спокойно 20 секунди да я снимаш. Само не стига да не се осираш, давай. Добре. Ай, моля се. Успей. За нашата родина. Добре. Тихо. Добре. Махвам. Искаш? Кой искаш? Здрасти, хора, аз съм Дарсиан. И днес снимаме поредицата от Huge Gaming. Представи! Любов! И кръста! О, то се затвори, бай. Моля, любов! Ай, вече мъквам, не знам. Обаче не ти казал поредицата, че става смешно.
Защо ти слаша нещо? Полицията мори от любов. О, де го измисли? Красиво е. Като теб. Хай, почва и няма значение, къде съм го измислил. Стига, че съм готин. Бах ти, само кажи го. Са спре. Позна не кажеш съм тъп. Добре, тю. Ай, мъквам. Здравейте хора, аз съм Дарсен и днес е първият ми клип в Huge Gaming. What the fuck, bitch? Чек. Времето ми изтичи. Изтичи? Аре, имаш 20 минути, давай, вече трябва да го заснеш наистина. Сериозно, давай. Ай, чуте, трябва да кача нещо и... Само ме погладаш. Се спре. Сега вече му ядоса. Вярвам ти. Добре, Лошо ли е да вярваш? Еми, понякога и 12 не стигат. Ай, снимай вече, че напълно съм просто го смяга. Добре. Ай, да се отучим. Да съединим нашото чист, нашото кин. И да започнем. Успокоявам те. Лошо ли? Ай, почвай. Абе, чек, 20 минути, как да ти кажа почвай? Ай, почвай веднага, защото нямаш време, давай. Не ми кай да мълча, ще мълча, давай. Чака. Коя чака? Здравейте хора, аз съм Дарсен и днес снимам първия си клип сам за Huge Gaming, в който Страйкър го няма, защото... Ами няма го. И така, това е първият ми клип, както ви казах, и започвам развиването си сам от Northern Barrens. The Barrens. Така, този ми дава някакъв квест, който е свободен и мисля да си го взема, защото дава доста experience. И естествено, дигнах ниво. Така, този квест какво иска? Добре. Ми дава доста красиви неща. Една такава рабичка. Добре, дайте да вземем всички квести, да видим кои можем да направим. Да се опне. Както каза един наш subscriber. Тези квести няма трак. Да. Там има още един квест, който мога да взема. Харесвате ли моята допяга? Смата. Така се направя малко таланта. На точка ще го сложа. Reduces the mana cost of all shape shifting by 20% and increase the duration. 6 seconds. Да, това е добре. Мръсна котка. Да. Тук няма да умра.
Без това съм на ресто, така че ще позоря помъра. Не мога да хилна себе си. Ето го иди някой да се това. И мисля, за да стигнем по-бързо там, ще поротираме до тук. За Crossroads. Стика. Първо там нататък. Стика. Хора. И го газрик. Газрик. The Crossroads. Извинете ми. Пак ми дава някакъв квест, който не съм делал. Да, пак много експириенс. Това беше моето куче. Той се дави. Отчаяно моли за помощ. Тук няма никаква промяна. Спида, така че... Драги хора, това е моя гир. Моя клок. Флимси чейн клок. Армор. Чпец. 31 армор. Моя рист. 14 армор. Моя стъв. Чистите имаш. И виждате другите, защото не бързи стига. Да убием тази зева. Прилича на един мой приятел, който не спираше да говори. Ама изобщо. Дори да му кажа. Стига бе. Как ти е кучето? Ох ти кучката. Нов блок. Панталони, които не ми трябва. Не мога да ги взема да страйка. А този куртка отвънка е червена, пък отвътре като го сложа коса е жълт. Престъпление. И върви. И намирам още на себе. Казах, това е първото ми клипче сам. Естествено. Хейтвайте много. Защото съм тук. Защото не съм трудно да говоря аз. И съм тук. Аз страйкър. Не съкам. Не съкам. Ами. И съм педал. Ще ми говори. Този зевра трябва да умре и... Зевро. Еш така умре. Един рат. Авдалечкек. Кучето ми е играл рат в далечки. Типа майка. И леко това. Още една зебра и ще дигне ниво. Ще му е по-майка. Ричи, пристани бе. Кратката. Бах ти кучето имам. Не ми се сърдете много, защото не съм професионалист. Стигнах 16 левел и вече мога да се превръщам в кобра. И да си бършиш къса. Ако бям някакъв минотавър, обаче вместо човешко тяло има оркско тяло. 100
Почти стигнах до квеста. Още малко. Виждаме едни много красиви птици. Приличат на баба. Приличащи на страйкър. Майките. На външен вид. И една котка, която прилича на един мой приятел. Пак ще баба. Май се казва Дъка, не съм. О, да. О, да. Още птици. Тук само птици, ба. Ебахтав. Пес. И само миноковри. Виждаме една хиенка. Смее се като Дъка, не съм. 100% съм сигурен. Не се обиждай, ако гледаш клипчето, чето лично. Може би. Тази хиена ми трябва. Сега речи. Помогай ми. Правиш там? Този квест, който тук дава, този сервер е по 10 и дава супер много експери. Чакай, че пишем за мен. Как си говорил, човек? Или? Що? Що? Ей, виж как съм настойва зад камерата. О, Върсник. добре. Тих се. Продължавам. Ай, тих съм. Ай, почвай. Този Dark Пенис. Sock Sweet Duck. Почва на някакъв рок. Но ще му взема квеста. Някакъв пенис. И ще го завърша. Аз така. Извините на вас. Наши любими сабскрайбъри. Ей, там, някакъв. Така да ви напомня да казвате на ваши приятели за нашия ченъл. И на качета. И На качета. така нататък. И Да така. го разпространите да бъдем по-добри и ще пускаме по-хубави клипчета. Дори. Кажи нам. Така ще се мотивираме повече. Смятай. Чакай, кучето ще оживи. Ето с няма гръзно. Уепа. Още една котка, бах малата. Ебахно майката. Тя сбия с работен денеж. Майката. Я видели някакви таланти. Майката. Това време. Щом казваш не става. О. Търпение. Орган Фриман. Пишмешката. И още котки. И още. Този път ще избягам от тях. О. Това прилича на една хиена. Една мръсна хиена. Така мръсна. Истинския смисъл на мръсна. Мериш. Орган. Така спаме, брат, защото нямам друг какво да правим. Що си? Ако ще са хилна... Сега е куче. Маната ми свършка. Аз го убих!
И вдигнах 17 лева. Щастик. И продължавам да нещо с шипчета. Пееш. Така ще стана много път. С този скил. О, да. Но обмислям повече да не снимам сам тези епизоди, защото аз съм хилър, а ми трябва и демейджър. О, Схема. Как арфия. Материш му. Прави. Мистер Мамо. Опс. 10. 10. И кога правя богите го проваля само? Простак. Ами след като му знаеш, че да проваля, направи така да не се проваля. Да, бради. Значи отцапна компютъра сега. Защо трябва да ми го цапиш? Компютъра. Защо ли? Защото не си изпълняваш обещанията. Само обещания и то празни. Богито ти бил виновен. Да? Виновен си. Да, бе. Не можеш да снимаш. Не можеш да снимаш. И така се връщаме от кратката пауза, защото трябваше да отида до интернет. И второ. И второто. Мама ми се канеше. Уче. Защото съм се легнал. Само 10. Ти ме съди. Пък от И ако не сте толкова тъпи, сега щяхте да си стич до мен. Стои страйкър, курците ми. ментира като тяква кобра. Не съм кобра, аз съм твоята коска. Съжалявам хора, не снимах тая вечер. Оставих на Дарзион. Пишете в коментарите дали искате да продължава. Или просто... Не? Моля ви се, кажете му да. Да ли продължавам, защото не мога сам. Моля, кажете му да снима още, защото ми е по-забавно. Не, че не ми е забавно да снимам естествено, обаче ми е забавно и тъй. Да го тролвам. Аз съм твоите очи. Мама, дойде. Как ма тролна? Още един път. Между другото, целият клип, който ти снимах, заснимах и аз. В Майнкрафт. Карай сега да има. Да има фейлове. Да има кой да покажем на лицата си като раз. Като пораснем ние. Да. Мгм. Касая на 90 години. Ще им показваш къде си бил готен. Да. Скролл спили, motherfuckers. Скоро. Един став за 4 жилити. Аз го взема за тебе. Вземи го. Другото не ми трябва. То кога ли ти е трябвало? Той не спира да коментира. Да, не е верно. Ти панайк. Не занимава леца, това че аз го правя не означава, че ти трябва също. Макай, така си. Както виждате, той е много възпитан човек. Остат пискас. Ти панайката. Добрите не сме пуска. Естествено. Ти панайката. Маквай. Като ческа ще на хартия. Маквай, бе. Махни, бе. Махни, бе. Няма се може. Махни, бе. Както виждате на моя хекшан бар няма много столове. Какъв екшън, де? Хекшан! Какъв екшън с тебе, бе, си пълна пародия. Малко, Секунд. за хилна. Си комедия, бе. Си комедия, бе. Чучо Балев. Не съм Балев. Да. Ако познавате Балев, така не съм. Говоря за тебе, ако познавате. Не ви завижда. Познавам. Ама, не си завиждам. Ама ще го вика. Толкова е умен.
направо да запръсни така. От тъптия. Камъните падат от небето, камъните падат от небето. И така, благодаря, че гледахте този епизод на Страхотния трол. Втория епизод. И така, съжалявам, че Любо просто такова нещастие, обаче не ставаш човек. Ти го върна. Кога бе? Ти не мога да тълваш. Но си не съм виждал. Да, къвста. И това. То само той. Само да завърша квеста и ще свършим този епизод. Естествено, такъв епизод беше това е. То беше трол сезон. Ами епизод 4. Трол Дарсия Магиен. О, измисли му Може и име. така да го кръстим мисъл най. Ми, то аз така ще го кръстя, като кача. Между другото аз го снимах и сега цъкам Майнкрафт и го снимах. Аз така цъкам Майнкрафт и... Та слушам Скоро само. очаквайте и моите клипчета. Да бе, естествено. Пак ще коментирам. Моите страхотни клипчета, още не знам на какво ще снимам, но ще снимам нещо. Прекрасни са! Обещавам ви. Моля ви, да няма над 10 гледания. Сега ще направя като страйкър. Ще пръдна. Не още. И... Рано ти е. И ко? Моля, кажете ми на коя игра да снимам, Никоя. за да ви е кеф. Никоя. Моля, това махте са. Никоя не искам. Да, с нещата, виждам, ти го искаш сега. Простак. Че има моля. Виждате сега се увеличавам, мама. Моля. Щастие. Все повече се изхъбява сама. Да пак. Да беше. Не пръдна. Аз. Знаете, Дарсиан ми е кучо. Да е. Кръст си плаха на него. Дарсиан е много хубаво плъхче. Да е. Само дет задника умираш пъти. Да, подробно. И е болен от епилепсия. Други подробно. И няма два зъба. А то тебе. Ти си без зъбокопене. Да ти готов съм. Ей, Дарсиан, кажи си срочните оценки, човек. Срочните оценки. Много ясно. Ти срочни оценки, аз съм завършил преди 2 години. Ай, кажи, бе, ай, кажи. По математика, колко имаш за срочна По оценка? математика, чисто 6. Абсолютно е, той смята като за световно е. За той българин не може да се класира. О, ясно. Не е сигурен колко имаш. Пълно 6. Аз кутка. Пълно 3. Добре, да и какво направя сега? Не съм добър по математика, както В кой си добър? тебе. В кой си добър? 3. Поне стигнах до 3. Аз скоро ще мина 3. И ще стигна до 1. Много логика. Тук правя малко паркур. Сигурно. Какво ли има такава? Сигурно е. Сигурно. Добре. И така, благодаря, че гледахте този епизод. И това ти трябваш да го кажеш, не аз. Сега ти да започна, ти продължай. Ай, ти го казваш в финала, давай. И така, благодаря ви, че гледахте този епизод Брутален. на нашия брутален трол. Върху теб. Както виждате, аз съм трол. Дори сам се тролвам понякога, защото съм идиот. Да. Буквално. Благодаря ви. Благодаря ви. Ай, свърши ли видеото? Не съм Слави Трифонов, тюхове. Как бе? Като гледам къв си плешив. Как ти се са? Добре, сега сериозно. Благодаря ви, че гледахте видеото, subscribe, Сега виж лайк сериозно. и моля ви. Сега свърши ли вече? Да. Бай, браво, човек. Това клипче беше много яко. Кой е? Добре стана. Да. Хареса ли ти как го направихме? Да. Да. Чувствам, че сега искаш да ме убиеш. Не.
Между другото, аз продължавам да снимам обаче. А ще го пускаш някъде? Не бе. Качвам го в Huge Gaming, дами и господа. Това ще е трети епизод от гледната точка на Страйкър. Чао, благодаря ви.